Beauty Calls в Сердика център. В брошурката, която е мой гид в Beauty Calls, разбирам, че едно от красивите места е Beauty Zone. Колкото разбирам, тук освен, че има всички маркови парфюми на този свят, които могат да бъдат открити, освен, че са много приятни хората, които консултират, освен, че може да тествате всичко до насите, ако си закупите продукт на стойност над 100 лева, какво печелите? Безплатно лакиране с продуктите на CND. Айде да проверим дали е така. Заедно в Луцитан, нещо така се произнасяше. Страхотно място, всичко от френския Прованс, билки, цветя, масла. И сега искам всъщност да разбера какво мога да спечеля. Много ме интересуват тези сапуни от 7 лева. Това са маслата по принцип с масла от карите, с портокал от мед. Това е кайсия и роза, която е много ароматна. Получавате добре, аз взимам такъв сапун. и какво? 30 по 1 мл получавам. Мога ли да видя? Може да ми покажете? Супер. А това е флуид за хора, които много се усмихват и има ръчички по очите. Добре, супер. Ами айде. Айде.